Предаването е Бизнес Старт. Продължаваме с тема в студиото. Министерството на образованието и науката утвърди нов списък на професиите за професионално образование и обучение. В него влиза професията киберсигурност. По този начин българската образователна система се привежда в унисон с европейската рамка за умения в киберсигурността. Повече по темата сега разговаряме с Ясен Танев, експерт по киберсигурност, основател на дигиталното читалище и член на цифровия иновационен хъб Тракия. Здравейте! Здравейте. Господин Танев, професия киберсигурност вече е в списъка на професионалното образование в България. Какво ще включва това за осмокласниците? Какво означава това? Професия киберсигурност не е професия блондинка. Това е сериозна професия. И тя, това, което споменахте, е базирана изцяло на европейската рамка за компетенции и знания. И това е много важно, защото може би това е единствената професия към момента, която 100% покрива европейската рамка. Тази европейска рамка е създадена от Агенцията за мрежа и информационна сигурност на Европейския съюз, което се казва ЕНИСА. Така че това е най-модерната европейска професия в списъка. И ние сме много щастливи, че това се случи така. Това, което трябва да се знае, е, че професията покрива не пълния етап на обучение, по-скоро покрива обучението на специализираното образование, което означава високите класове, плюс колежите. И това е предвидено и измислено по този начин, защото от една страна, за да започнете да занимавате с киберсигурност, вие трябва да имате трупа на някакъв малък житейски опит и трябва да сте придобили устойчивост и съзнанието ви трябва да обработвате, че се занимавате с тази професия. Така че ментално, духовно, етично и културно вие трябва да сте се променили. Това е идеята да се случи в 8, 9 и 10 клас. В 11 и 12 клас, които са прецизиращите класове, които имате професионалната квалификация, тогава влизате в специфичните теми, които са свързани с киберсигурността. И това, което е много важно, е, че завършвайки 12 клас, вие ще може да започнете да работите в киберсигурността, защото те са 12 различни длъжности генерално, които могат да бъдат вземани, но може да започнете да работите в онези сфери, които са свързани с наблюдение и реакция веднага след като завършите. Ние имаме дефицит на кадри в областта на киберсигурността. Истина, че до момента нямахме хора, които да имат професия киберсигурност. Така че предаваме веднага включване, което означава, че 2030 и 31 бихме могли да имаме първите професионалисти по киберсигурност в контекста на професията, защото 2026 би трябвало да стартира. Следващия етап от образованието е колежите. Така че ако решите, че искате да не бъдете само наблюдател или да реагирате в частта на инструкциите, които са ви дадени, а искате да надградите, така че да придобиете и базови менеджерски умения или допълнителни знания за разследване или извършване на атаки, пробиви с етичен контекст, то може да запишете колеж. И това е обхватът, в който хваща професията киберсигурност. Високите класове и колежите след като завършите 12-ти клас. И това отново има смисъл, защото ние не трябва да опитаме да се разширим навсякъде. Когато ще отидете в университет, да направите бакалавърска или магистърска степен, това е другия начин, по който може да развиете експертизата си, ако сте започнали в училище или сте завършили колежа. И ние разбираме, че трябва да имаме хора, които да могат да започнат да работят веднага след завършване, тези, които да придобият квалификация допълнителни, да започнат да работят 2 години по-късно, но и ако някой ще избере пътеката за университетско си развитие, да може да използва сегашните програми за бакалаври и магистри по киберсигурност. Вашите зрители вероятно знаят, и аз ще го повторя. В 2 университета в момента преподавам, в Унибит и в Пловдивския университет. Така че само ще развиваме, няма да рушим нищо и това е посоката. Възможно ли децата, които са избрали тази професия киберсигурност, след завършването си да съвместят и прилагането на професията и академичното си развитие в областта? Да, защото киберсигурността е въпрос и на опит. Вие трябва да разработите инстинкти. Ако трябва да направим едно много базово сравнение, става
дума за това, че киберпространството е копия на физическото пространство. Ние имаме техники и практики, които са прилагани при охраната и защита на физическото пространство и рационалната сигурност. И със сигурност хората знаят, че вкъщи имат сензори, които наблюдават прозорците им. И когато някой се опита да извърши действие, което нарушава целостта им или да проникне в неавторизирано на тяхна територия, сензорите реагират и изпращат данни в сотовете и сотаджиите реагират. В киберсигурността имате сензори, които се намират върху Windows-ите ви. Когато някой се опита да наруши целостта на Windows-ите, то реагират съответните сензори и те изпращат данни, но не в SOT, ами изпращат в SOC. SOC са Security Operation центрове. В тези Security Operation центрове има SOCG, които наблюдават и следят и знаят как да реагират, като блокират системите или изпратят вече специализираните сини или червени екипи да свършат работа. Така че на базово ниво ние се доближаваме до физическа сигурност и говорим за една киберфизична сигурност. От тук нагоре, когато говорим за управление, когато говорим за стандарти, когато говорим за интегриране с други дейности, когато сте завършили, примерно, бакалавър, който е свързан в областта на образованието, тогава може да развиете киберсигурност за защита или за преподаване. Когато сте завършили икономика, трябва да пазите бизнес. Когато сте завършили национална сигурност, киберсигурността е част от рамката за сигурност на България и Европа. Така че имаме наистина възможност да се комбинира, но е много важно да започнем да отглеждаме хора, които да знаят, че това е тяхната професия. Какви са основите на киберсигурността, които ще бъдат изучавани в първото ниво, така да го наречем? Искам да използвам случая да ви разкажа как стигнахме въобще до тази професия, защото трябва да благодаря и на хората, и на организациите, които ни подкрепиха. Първо МОН отвори процедура за обновяване на професиите. Министерството на образованието каза, ние трябва да имаме нови професии, които да бъдат по-широки и да дефинираме много добре ролите, които могат да изпълняват новите професионалисти. Това беше ключово, защото ако не бяха отворили рамката, то тогава никога нямаше да може да има професия киберсигурност. След това искам да благодаря на двете работодателски организации, които работиха много с нас, Българска стопанска камера и Съюз за стопанска инициатива, които подкрепиха екипите, които работиха в областта на създаването на професия киберсигурност и така успяхме да участваме в работните групи. Никога нямаше да се случи без експертите на МОН. Това е много важно да ти кажа и искам да го завърша, да се чуе. Експертите на МОН ни помогнаха да ни насочат и ролята на госпожа Лилка Алексиева от Колежа по сигурност и охрана. Това беше човека, който разбра за какво говорим и ни помогна правилно да влезем да структурираме нещата. И на всички колеги от работната група, които са в национална сигурност, благодарим, защото те бяха хората, които направиха заедно с МОН работодателите и експертите от ЦИК Тракия и Българска асоциация по киберсигурност, случи тази професия. И какво ще се учи в киберсигурността? Видяхте работодатели, хора, които разбират сигурност, асоциация по киберсигурност и иновации, това ще се учи. Ние ще започнем с етика, право, рамка в областта на киберсигурността. След това ще имаме специализирани предмети, които са етично хакерство, проникване в мрежи, защита на мрежи, криминалистика, защото вие трябва да разбирате какво става дума, центрове за оперативна сигурност и накрая очакваме нашите ученици, колежани да бъдат готови да влезат и етично да защитават бизнеса, обществото и индивидите. И смятате ли, че тази професия ще провокира интерес? Ще има ли желаящи, които да... Имате ли достъп до такава информация изобщо? Знаете, че се увеличава киберпространството. Има програмисти, които програмират, които са добре платени, но в крайна сметка онзи, който пише, не може да бъде онзи, който проверява. При нас въпросът с етиката и експертизата е много високо в областта на киберсигурността. В момента няма хора, могат 1000 пъти повече хора да бъдат наети, което означава едно добро заплащане, една добра среда и един интересен живот. Защото при нас е динамично. Аз съм работил и в сферата и на информационни технологии и програмиране, работя в областта на киберсигурността и мисля, че когато човек събере достатъчно опит и реши, че иска да започне да живее динамично, киберсигурността е него. Така че това е професия на бъдещето, която ще бъде добре платена. Европейската рамка за компетенции и знания гарантира, че
ако завършите тази професия, вие ще можете да си намерите работа навсякъде в Европа, защото това ще бъде новата рамка за търсене на експерти по киберсигурност. Аз вярвам, че може да работите навсякъде по света. И какво по-хубаво от това? Доколко българският бизнес е отворен да започне да работи веднага с учениците, които са се насочили към тази професия? Веднага ще започне да работи. Ние в момента изпълняваме един проект на цифрови иновационен хъб Тракия, който предоставя безвъзмежна помощ на българския бизнес, малки и средни предприятия, на публичната администрация, като решаваме двата най-големи проблема, според мен, в контекста на киберсигурността в България. Единият проблем е, че никой не разбира колко е застрашен и какви са рисковете му. Това е така, че ние правим оценки на рисковете и представяме към бизнеса информация от какво има нужда и какви са рисковете, за да остане защитен, и обучаваме хората му, за да могат да го защитават. Така че ние разработваме програми за обучение. Това, което е другото интересно, е, че българския бизнес не обича да плаща за услуги за киберсигурност. Ние ги предоставяме безплатно. Така че българския бизнес няма оправдание. Предлагаме безплатни пари, за да разберете къде са рисковете и да ги научи хората. И предлагаме безплатни услуги, с които да можем да ви защитим. И това да стане с обучение, плюс доста до финансиране. Така че имаме два варианта. Единият път е да минем по осъзнаване на рисковете и превентивна реакция, която е по-добрия и сега безвъзмезно. Другият вариант е да търпим киберкатастрофи, инциденти и катаклизми и след това, претърпявайки болката и загубите, рязко да инвестираме, за да можем да защитим, ако искаме да останем на пазара. Имате ли данни горе-долу какви са липсите в тази област на кадри в киберзащитата? Търсят се милиони, има хиляди. Нещо много интересно, за да видях тези дни. България се оказа, че е в топ-5 държавите, които извършват според RadWare кибератаки. И два дена подред продължаваме да държим тази статистика. Някой ви каза браво, шампиони. Истината е, че се оказа, че имаме наистина много заразени и зомбирани компютри, от които извършват киберпрестъпления. Така че ако използвате пиратски софтуер или сте кликали по фишинг мейл, може да се окаже, че сте един от тия шампиони, които държат България в топ-5 държавите. След Съединените щати, Китай и още една-две европейски държави, ние сме в петицата. Това не е добре. Затова трябва да експерти, която не бива да се гордеем с нея. Но и бизнесът трябва да осъзнае, че трябва да вземе мерки, ако му е важен бизнеса. Какви са, така да очертаем с вас, тенденциите относно кибератаките, които наблюдаваме сега и които евентуално бизнеса трябва да внимава и през следващата година? Най-големият ми риск са хората. Защото хората не могат да бъдат обновени или да им бъде сменена версията, или да им бъде налято ново знание автоматично. Така че над 70% от атаките стават през хора, като хората продължават да кликат по мейлове, които са достигнали до тях с подвеждаща информация, като сега тези фишинг атаки се комбинират и с още средства, които да подготвят средата, като предварително създаване на истории или последователно устойчиво изпращане на мейлове. Така че фишинга все още е най-големият проблем. Фишинг има и по мейл, и по съобщение, и през телефон напоследък. Другото, което е много голям проблем, е системите, които са със стандартни потребителски имена и пароли, или са незащитени и се виждат в интернет. Купувате си комуникационно устройство, закачате го в интернет, не му сменяте потребителите, паролата е админ, влизат, проникват. Така че това продължава да бъде големия проблем. Това, че хората не осъзнават, че трябва да бъдат киберотговорни. И това, че IT системите не се преглеждат и настройват от хора, които имат нужния опит. И когато нямат, разбира се, представят си големи корпорации, те имат внедрени системи на наблюдение, но малки и среден бизнес в България няма кой да му помага и на дневна база да го наглежда. Заради това мислете за това да се включите към центрове за оперативна сигурност, както имате сотове вкъщи, така имате и сокове. Застраховайте срещу рискове, защото когато стане страшно и системите ви се счупят и няма кой да помогне, винаги е добре да имате застраховка, която да ви свърши работа. Научихме се да го правим за колите и за апартаментите си. Застраховаме дори телефоните си против счупване. Трябва да започнем да застраховаме цифровите си активи. Така че, уважаем бизнес, кибер рисковете са тук и са опасни. И имам едно много интересно нещо, защото сте
телевизия, която занимава и с финанси, регламента DORA, Digital Operation Resilience Act, той засяга всички финансови и застрахователни организации, плюс търговци на криптовалута и свързани с финансовите пазари. Изключително интересен, тежък, но смислен регламент от 14 януари е приложен. Ако сте в финансовия сектор и не сте чули или приложили DORA, може да е късно. Така че проверете за DORA, не забравяйте и стандарта за картовите плащания PCI DSS и се обръщате към специалисти, когато имате нужда от помощ. Излезе една интересна информация, че заради AI се променят разходите за киберсигурност в световен мащаб. Как ще се променят именно тези разходи за киберзащита? Те се променят, защото изкуствен интелект се използва от хора, които злоупотребяват с него. И когато злоупотребяват, започват да пишат още по-хубави фишинг мейлове или да създават код, защото не е нужно да бъдете специалисти. Има си затова едни зловредни AI модели, така че едни лоши хора обучават изкуствен интелект да се държи по лош начин, но това не е проблем изкуствен интелект, ами на обучаващите го. Така че, понеже оръжието става по-добро, рисковете стават повече, ние трябва да имаме система за защита. И тук идват новите системи пък за автоматична отбрана и защита на системите, в които статистически данни, данни, които са базирани на информация или аномалии, предизвикват действия в системи с изкуствен интелект, които превантивно реагират. Това означава, че ако в един момент файловете на компютъра ви започнат да си променят наименованията и започнат да се криптират, то тази система може да каже, аз ще блокирам трафика, ще изолирам компютъра и дори ще го закъса. Или ако се види, че определени сайтове започват да извършват атаки или от дадена държава започва да се повишава риска за киберсигурност, те автоматично ще филтрират трафика. Освен това изпраща съобщения до администраторите. Киберсетът е много бърз и поради това ние имаме нужда от асистенция от компютъри. И тук е въпросът дали някой ще злоупотреби с изкуствен интелект, за да го включи в престъпната си дейност или ще използва изкуствен интелект, за да прави обучение и да защитава системи. Това трябва да се разбира много добре, че изкуствен интелект не е виновен. Виновни са хората, които злоупотребяват с него. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря. Ясен Танев, експерт по киберсигурност, основател на дигиталното читалище и член на цифрови иновационен хъб Тракия.